хора, аз съм Shadow Funny. Днес ще играем ще играем CS6. Вижте бътърфлайката. Така. Сега. Да, ще играем CS6 и... Да. Чакам да убия някой. Или по-скоро да се самоубия. За да мога да взема оръжие. Ето, точно му. Уби ме. Аре бе. Ух, мой. Тум. Да разцепа с ножа. Окей. Буквално не му виждат. Както просто си го цепа тук. Това е много яко. Умри, бе. Сега в главата ще моля направя хедшот. Вау! Yes, убима. Така, сега. Вземем си янката. Ко? Така. Много кеф бътърфлайката, не знам що. Видях го. Ето го. А не го. Така. Убихме го. Сега... Ще го издивна. Ще го... Ех, че ме уби. Добре, нека се занимава да пия. Ако лагва клипа, съжалявам. Но... Сигурно... Да. Така. Между другото съм младши лейтенант. 750 кила ви трябват, че да станете този ранг. What? Не бе, тъпно се бях преценя. What? Така, нека кажат хай. Да, никой няма каже хай. Сигурно. Хуй на YouTube. Тупито. Къде да спирара да ме има майката. Дига. Така. Не бе, защо взех химка. Иска хака. Иска хака. Умри, бе. Умри, бе. Умри, бе. Как ме убил, бе? Така. Къде? Той е хак. Да. Апанар. Да, перфектно някой ми звънна. Окей, ще спра на пауза клипа. Така, хора, върнахме се. Ето го. Майка му хакерска. Умри, бе.
Е, само убиват или аз убивам и ще спърнам като път. Аре. Чакам, батко. Чакам, татко. Чакам, батко. Чакам, татко. Окей. Да, хора, това мислех да закрепа. Надявам се да ви е харесал повечето, които умират. Окей. И сега, аутро! That's it, friend?